Моето име е Георги Чочев и аз съм част от невероятния екип на тенис клуб Пловдив. За мен е чест да ви посрещнем в чисто новия клуб, а именно тенис клуб Пловдив. В последната година бях свидетел на това как хора, частни инвеститори вложиха ужасни усилия, любов и не на последно място много средства. Тук е място да благодарим и на община Пловдив и на нашия любим кмет господин Здравко Димитров за оказаната помощ, тъй като без тях, знаете, няма на къде. През тази седмица нашият клуб е домакин на международен турнир до 16 годишна възраст и така даваме началото на, сигурен съм, един страхотен клуб, който ще произведе много нови таланти. Надявам се новия Григор Димитров и нашото любиме Цвете, което ви пожелаваме успех във Франция. Сега искам да дам думата на господин доктор Георги Крумов, който е вице-президент на Българска федерация по тенис. Аплодисменти за него. Уважаеми господин Димитров, кмет на град Пловдив, уважаеми господин Рогачев, председател на управителния съвет, доколкото знам, на тенис клуб Пловдив, скъпи приятели на тениса, любители, за мен е удоволствие от името на Българската федерация по тенис да приветствам домакините с този наистина красив, възроден спортен комплекс. За мен, като пловдивчанин, този комплекс, този тенис клуб е една нова перла в короната на нашият град, който както и да иска да ни го вземат, е спортна столица и културна на България. Но фактите говорят сами по себе си. Така че поздравявам всички, които са вложили не само средства финансови, а и много сърце и душа. Защото не всичко се получава с пари и не всичко е пари. Отношението на хората, които са помогнали да се възроди този комплекс, е, трябва да бъде поставено на пиедестал. Този комплекс повиши и критериите, които трябва да имаме за бъдещето, което ще правим за нашия любим спорт тениса. Прекрасно е, че днешният ден се съчетава и с домакинството на един турнир на Тенис Европа, което показва и доверието на Европейската федерация по тенис към българския спорт и специално към нашия роден град. Надявам се много деца, много родители, много любители да прекарат прекрасни моменти тук и да посрещнат състезатели, защо не и от най-висока класа. На добър път и успех! Благодарим за страхотните думи на доктор Крумов. А сега е ред да дадем думата и на кмета на град Пловдив, господин Здравко Димитров. Аплодисменти за него. Здравейте, приятели. Аз в едно изречение ще кажа. Така се прави. Знам през какви перипетии минаха. Знам какво беше състоянието на този тенис клуб, който съществува много отдавна, но беше в състояние, което не можеше да се провежда, каквито и да е занимание. Знам през какви перипетии минаха и за тези павета. Аз ще си направя труда да доведа тези общински съветници, които не гласуваха тези павета да бъдат тук. Бяха скептично настроени, ма защо, ма другаде ли ще отидат, ще ги вложат ли там. Така че има хора, които наистина мислят позитивно, с големи сърца, като господин Рогачев, като господин Крумов, като хората, които се ангажираха с този проект. Това нещо ще остане, тук ще тренират нашите деца, тук ще тренират тези, които искат от нас, от по-възрастните. Така че аз съм на среща, община Пловдив е на среща. Каквото трябва да се направи.
Значи няма как да няма туалетни, да няма съблекални за децата, който е бил спортиста, това е елементарна хигиена. Така че им го вкараме в главите да могат да разрешат да им влезе в главите, да могат да наистина, да, който не е спортува, защото има хора, не са слагали, да дойдат да видят. Има хора, не са събличили по физическо. На тях им е трудно да разберат, че не може един спортист да няма къде да се съблече, да се изкъпи и да си отиде след тренировката. Благодаря ви още един път за това, което си направили. А между другото, една скоба отварям. Очаквайте скоро време и изненади на тенис комплекс Локомотив. За сега... Да. И то положителни изненади. Пожелавам успех на всички, които идват тук да тренират. На тези, които ще се състезават. И няма по-хубаво това. Да се събираме по такива хубави поводи. Наистина, днеска съм щастлив, че мога да присъствам и да открием такъв тенис турнир. Благодаря ви. Благодарим на господин кмета. Сега е една от най-важните части за деня. Прирязването на лентата. В него ще вземат участие едни от най-добрите ни състезателки в България и състезателки на нашия клуб. Мария Рогачева, Катерина Димитрова и Емилия Любенова. Аплодисменти за тях. Лентата ще прирежат част от собствениците на клуба, господин Рогачев, господин Христов и господин Златанов, както господин Здравко Димитров. След броени минути на корт номер 2 ще излезне да играе един от най-добрите тенисисти на България в тази възраст, Илян Радулов. Имаме един подарък към господин Здравко Димитров и към доктор Крумов. Това са нашите клубни тениски.